Здравейте, аз съм Нора. Аз съм Траяна и искаме да благодарим на фондацията Зона и дарителите за това, че повярваха в нас. Ще ви поздравим с една наша много любима българска песен. Казва се "Вървят ли двама". Вървят ли двама на дълъг път и пътя няма, не ще се спрат. Ще легнат чисти по тази земя. Ах, как не искам да съм сама. Ах, как не искам.